Prez juli mesec 1837. godina v Karlovo sa dvata darjava na Bulgarija Vasil Ivanov Kunčev Levski. 24 години по-късно Джакон Игняти съблича расото, за да поведе българския народ в борба за освобождение. Левски дарява на българския народ надежда, възбужда духа на българите и им вдъхва смелост за бунт и борба за извоюването на толкова дълго чаканата свобода. Обединява хиляди, милиони българи в една обща цел да се направи коренно преобразование на тиранската система и да се замени с Демократска република народно управление. Той не се бори срещу турския народ и вярата му, а срещу управлението на турското царство. Така Левски става апостол на свободата. Левски говори за народа така, както народът говори за Бога и винаги изписва народ с главна буква. Левски има една ценност – народното благо. Създава вътрешна революционна организация, революционни комитети и окуражава народа за борба. За съжаление, Левски не успява да види родината си свободна. През 1872 година бива заловен. Веста се чула навсякъде. Левски бива осъден, казвайки пред смъртта си, че той не е работил никога за лична полза, а за добро на народа. Но ако служенето на народа е грях, тогава той иска прошка и от Бога. Дяконът не отдава никого. Той наистина е първи, но след него са хиляди. На 18 февруари Левски бива обесен. Както самия той казва, ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Саможертвата на Левски освобождава България. Биста Васила Левско, како е поставлена 2014 година, от страна Общине Димитровади с помощ Трейс Групе, нещо е, нещо трябвамо да будемо поносни. Јер то ни е само дел историја бугарског народа. Васил Левски е наднационална личност. Идеали за кои се он борио и живот дао, уткани су у биће свих народа на овим просторима. Зато давден из Димитровадан, средине где бугари и срби заедно у миру и сложи живе скоро један век, треба да пошелјемо поруку да су идеали за које се борио Васил Левски и живот дао оно што и данас вреди, за што и данас вреди живети и борити се.